Здравейте хора, тук на градската градина се събрахме и аз опаковах такава кутия за следващото ни видео. Ичко вече си е взел фланелки, обаче те не знаят какво аз съм си взела в тази кутия, улепена с два стикера на кучета. Така че какво предполагате? Колко екипа ще има? 8 или 10? Ти? Според мен ще има 5 екипа. 5? Добре, айде отваряйте. Айде да видим. Има на Манчестър Юнайтед, на Ман Сити, ето на Роналдо от Манчестър Юнайтед, на един екип на Барса, който няма име, но Славе Радо, тук и на Халанд имаме, и на Испания Ламин Ямал. Имам 4 екипа. Да, така хора. Да ще позна. Да, слагай и този. Не ще го обръщаш, защото тук няма име. Така. Барса. Ай, слагай на Барсата. Служи го, не са не го. И вътре накрая има едни картони от мене, защото вчера Сиси, както знаете, имаше рожден ден. Добре, и тук гледайте, тук сме си разположили всички неща. Направо. Изморихме се, тук направихме една тренировка. Направо станахме на път. Нека видим екипите и на Ичко. Най-хубавия според мен за мен е моя екип от Черноморец Попово. Така, слагай го, Радо. Другия е на Кристиано Роналдо, някакъв много як с орел или нещо. Направо много ме изкефи. С бухал. Да, с бухал или с орел, нещо такова. И моята друга тениска, професионална на Арсенал. Радо се кефи много и една тениска на Меси. На Меси е малко износена, но пак става. Смисълто е една много яка тениска на Меси. Не е най-добрият футболист. Кристиано Роналдо е. Добре. И сега да ви покажем, ние сме тук събрали целият Реал Мадрид отбор. Да. Ето, Реал Мадрид, Ембапе, той също е елатка, бе. Ама и 10 номер пък. Реал Мадрид, обърни са. Ембапе, обаче 10 номер. И аз, Реал Мадрид, айде обърни. И Кристиано Роналдо. Добре, сега очаквайте следващия шорт, където ще направим видео с всичките фланелки на градската градина в град Попово. И айде, чао! Абонирайте, харесайте, чао!